И здравейте, приятели, аз съм Бълвата 2003 и това е лабиринт в сървъра на един мой приятел. И сега мислим да го минаваме. Мислете много преди да направите нещо глупаво. Страхнете ме. Няма. Правила: пазете се от скрити капани и не рушете нищо. Времето е ваш приятел. Използвайте. Не си написал използвай правилно. Още не съм почнал да паднах. Предлагам ти да вървиш, натиснал Shift. Ти тук как си го направил? Май се загубех вече. Загубите, тук е задънено. Задънено беше, задънено лице. Как паднах в лавата, не видях. Бонус. В бонус честа има една диамантина руда, да я взимам. Добре, взимам я. Тук загубях се. Сега се връщам назад. Той по него там. Този клип ще стане дълъг. Аз бях тук вече, пак съм тук. Въртя се в кръг. Добре, може би пътя не е от тук. Е от тук. Че лагиш. Окей, тук ще мина. Аз се върнах в началото. Помисли малко преди да отвориш вратата. Финиш. Ти накрая ли си? Бързо, защото съм до него. Какви сте зигзаг тук се правил? Пак се въртя в кръг и тук бях. Тук е задънено и тук бях. Тук не съм бил.
Добре, наистина се въртях в кръг и тук бях. Да. Това лабиринт е труден. Да читна ли малко? Няма. Май ще намерих нова пътека. Ако някой иска iPad на сървъра да давам. Не бе, в YouTube някой като види клипчето и ако иска iPad-то. Добре? Еее! Намерих края без да читвам. Надявам се, че лабиринтът ти е харесал. Отговори, за да спечелиш. Да, отговори. Математическа задача. Колко е? Да, ако не се го оправям. Добре, махни са. Аз си търпя отговора. Добре, чакай да сметна, махни са. Колко е? 5:0. Отговора, знаеш колко е? 0. Да, 0 е. Така ще направя и си да се отмаля. 10 диаманта. Какво пише? Зад съндък. Добре, сега искам да изляза. Добре, готов. Добре. И това беше от мен. Бубата 2003. Очаквайте нови мапови за минаване. Скоро. Добре, може. Но няма да завърша така. Ще завърша и така. Готово, направите. Зомбия. И готово. Това беше краят на този епизод. Очаквайте нови мапи за минаване скоро. И